Има примерно за разнообразие, в графата разнообразие може да бъде наказана гимнастичката, ако играе само в една част на килима, ако прави много движение на едно място, без да се движи, ако примерно прави един елемент по диагонал, после се връща по същия диагонал, също може да бъде наказан. Това са грешки чисто композиционно. Наталия Кожил, Полша. Тази трудност няма да бъде зачетена. Успях да намеря.